Димитровград винаги е бил известен с това, че в него са се раждали и израствали редица блестящи спортисти. А спортът е едно от нещата, за които ще работя, ако бъда избран за общински съветник през следващите 4 години. Несъмнено, интернета, фейсбука, скайпа са много интересни неща, но съчетани заедно с спорт, всичко това би било чудесно. Какво може да се направи още в тази насока? А именно, развитие на детско-юношеските школи в тези спортове, където градът винаги е имал позиция, а именно футбол, баскетбол, волейбол, тенис на корт. Създаване на добри условия за тренировки и за състезания на съществуваща спортна база. Надявам се, че държавата също ще си промени своята политика в тази насока, а от това общината може да има само полза. Здрав дух в здраво тяло. Мисли за бъдещето.